Дойдох тук на това място, където изпробвам всичките си лъкове. Това е дойдох да изпробвам първия си птицов дълъг лък. Направих го по размери за дълъг лък, ама пак му се сдържах и го направих с 7-8 см по-къс и с малко по-широк с 7-8 мм, с 4 мм по-дебел. Стана така доста тежичък на опън. Не знам точно колко килограма е, не мога и да преценя. Друго, което искам да споделя, на последните слъкове винаги слагам едно такова приспособление. Това е направено от рог на елен. Има три функции. Първо, първата му функция е от тук така, да предпазва ръката от ожилване от стрелата, когато минава. Второто, предпазва перото на стрелата. Ето, то минава тук без да се нарани. Когато няма такова приспособление, вижте как перото, въпреки че много малко съм стрелял с тази стрела, перото как става нагънато, или ако е естествено се накъсва и това вече влошава полета на стрелата или я прави негодна. Тук вътре има и добавих и една ролчица също от рог. Тя допълнително намалява тренето, превръща го в търкалене. Друго, много е важно също, ето тук, където е главичката, където ляга тетивата, да се изшкури много добре с шкурка 500. Много ситна, която го прави почти като стъкло и много дълго може да се използва тетивата. Сега ще пробваме колко надалече отиват стрелите. Аз изместих мястото си на стреляне на около 30 метра по-насам, да не би да отидат в гората стрелите и да не мога да ги намеря после, понеже не съм го пробвал още на далечна стрелба и очакванията ми са доста големи към този лък. Сега да видим как ще отидат стрелите. Да пробваме. Тази е 32 грамова стрела, перо от чайка. Тук сега ще пробвам две абсолютно еднакви стрели, които направих. Те са перото е от тясната част на перо от гъска. Абсолютно са еднакви на грамаж и на всичко. И трябва да видим дали ще ги изстреля лъка на еднакво разстояние. Би трябвало да ги изстреля на еднакво според мен. Когато приключа с стрелянето, ще отида до мястото, където е най-дълго летялата стрела и ще се види каква е дължината на полета на стрелите и далекобойността на този лък. Не отидаха на едно и също място, на купчета майчия стрели. Тази стрела я правих специално за дълъг лък. Англичаните ги правят по този начин, само че е от бамбук, което те са го нямали тогава. Да видим тя къде ще отиде. Лети идеално. Видите, всичките на един куп се струпаха мен. Да видим тази лекичката, 20 грамова, от бамбук, която лети по принцип по-далече и от карбоновата. И сега една лека тънка дрянова пробва.
също ги, когато изпитвам лъковете си за дълга стрелба. Ще взема една по-тежка стрела. Тази е към 55 грама. Само дето е с боя, иначе с поне стреловито. Тук не е с като другите. Да видим нея къде ще я хвърли. Има и 20 грамова, има и 55 грамова. Да видим разликата. Ами, това е. Ще отида да... Ами оказва се, че този лък ми хвърля по-далече от другите ми лъкове и зато и дойдох тук, където ми е колчето, откъдето винаги стрелям. Так му ще мога да направя сравнение с другите си лъкове. И ролката май не помогна, кой знае колко. Сега ще разбера, не хвърля повече от другите ми лъкове, и разбрах колкото тях горе-долу. Направи впечатление, че всички стрели бяха паднали почти на един куп, разстояние на 2-3 метра, става въпрос като дистанция. Само тази и тази 55 грамова да бяха на около 15-20 метра по-напред от другите. Не знам, защо по-тежките стрели ги хвърля по-далече. Ами сега ще го пробвам от тук да мога да направя сравнение с другите си стрели. Виждам. С другите си лъкове исках да кажа. Двете стрели, които бяха еднакви, точно на едно и също място бяха, така на 1 метър разстояние, но на хоризонтална линия, смисъл като дистанция абсолютно е една и съща. Не погледнах къде. Сега за да видим дали пак ще отиде толкова далеч, колкото първия път. Сега ще пробвам и още една нова стрела, която за пръв път сега я пробвам. От една специална елай. Сега се търся материал от кедър за стрели, да видя пък точно до кое. И ще правя вече дълъг лък от осей, защото мисля, че той ще е по-добър от тесъчица. Малко ме разочарова при тази стрелба. Ами, хубаво.